добре дошли в Папагалски свят. Днешната тема, която ще обсъждаме, е свързана с поведенческото скубане на перца. Казвам поведенческо скубане, защото няма да коментираме нищо свързано с медицински проблеми в това видео. Единствено може да коментираме такъв тип видеа, само когато имаме наличието на експерт до нас, а именно ветеринар. В това видео няма да коментираме медицински проблеми, също така неща свързани с френско линеене, тъй като не е в нашия диапазон на познания. И искаме да отбележим, преди да започнем видеото, че е необходимо задължително преди всичко да се посъветвате с ветеринар, тъй като той най-точно може да ви каже дали папагалът ви има проблем, който е свързан с здравето му или се отнася за поведенчески стресов проблем. Има вариант папагалчето ви да скуба перата си, защото е погълнало метал или някакви нишки от играчки, затова задължително е необходимо да се посети ветеринар. И след като сте посетили ветеринар и сте се уверили, че папагалът ви е напълно здрав и няма медицински проблеми свързани с скубането на перца, чак тогава може да изгледате това видео и да разберете всички останали причини, които могат да доведат до това положение. Сега ще изброим някои симптоми, които могат да ви помогнат да разберете, преди да е станало твърде късно, дали вашето папагалче има проблем с скубането на пера. Симптомите за скубането на пера са следните. Първо, перата изглеждат разхвърлени, пречупени и повредени, а папагалът изглежда раздърпан. Второ, ранички по кожата поради опити да скубе перцата в тази част. Трето е инфекция на кожата. Четвърто, суха люспеста кожа поради липсата на влага или възможност за къпане. Пети симптом е депресирано поведение. Шести симптом – раздразнително или стресирано поведение. И последен симптом, който може да ни насочи, са повредените перца с разрушена структура. Скубането на пера при птиците винаги е придружено с причина. За да решим проблемът, разбира се, необходимо е да открием и причината. Затова сега ще ви изброим част от причините, които могат да доведат до поведенческо скубане на пера. Обикновено скубането на пера се появява при папагалите, отглеждани в домашни условия. Времето в деня, в което си скубе перата, може да индикира някакъв проблем или стрес. Определената част от деня, в която папагалчето си скуба перата, може да индикира раздразнимост от нещо. Например, ако е предимно вечер, папагалчето ви може да бъде стресирано или раздразнимо, защото се прибира малко по-рано в клетката, отколкото му се иска. Скубането на пера при папагалите обикновено започва в юношеска възраст. Също така може да доведе и до проблеми в по-напреднала възраст, ако папагалчето ви е стресирано от местене в нова клетка, къща или при нови стопани. Следващата причина са ревност или стрес, защото папагалите, както всички знаем, са изключително ревниви и искат вниманието предимно за себе си. Лошата и непълноценна храна също може да доведе до скубането на перца, тъй като довежда до изсушаване на определени части от кожата, което я прави люспеста и суха, което разбира се води до раздразнимост при папагалчето. Също така, колкото и странно да ви се струва, прекалено стимулиращата обстановка може да доведе до същия проблем, като например прекалено дълъг ден за папагала, изпълнен с твърде много музика и силни звуци. Следват атмосферните причини, като слабо осветление и задимен замърсен въздух. Папагалчето може да има и някакъв вид алергии, които да предизвикват раздразнение, което може да го кара да се скубе. Следващата причина може да бъде тежко натравяне с олово или цинк. Тези вещества се съдържат в някои материали, от които са изработени клетките. Затова в предишното ни видео коментирахме, че не трябва да допускаме такова нещо. Не трябва да има олово или цинк в материалите на нашата клетка. Ако искате да видите предишното ни видео и да разберете за какво говорим, ако все още не сте го видели, ще оставим линк по-долу в описанието. Причина може да бъде и ниската влажност на въздуха от централно отопление или климатиците. Както знаете, климатиците изсушават изключително много въздуха, така че внимавайте с тях. И последните две причини могат да бъдат липса на дневна светлина и свеж въздух и хормонални проблеми. По принцип, поведенческото скубане на пера може да бъде предизвикано от твърде много причини, както вече разбрахме.
За да можем да коригираме този проблем, е необходимо да намерим някаква причина. Понякога обаче е доста трудно да се открие една конкретна причина, поради която то бива предизвикано, затова е хубаво да се работи комплексно върху всичко. Върху какво трябва да работите, ще обясним сега. Изключително важно е каква храна давате на вашите папагали, защото тя е един от основните източници на витамини и минерали. Обаче по-подробно ще говорим за позволената и забранена храна в следващото ни видео. Следва да помогнем на папагалчето ни и срещу стреса. Това означава да има максимално голяма и комфортна клетка и да има достатъчно играчки, с които да се забавлява, които да бъдат изработени от естествени материали. Необходимо е да сменяте водата на вашия пернат приятел поне веднъж дневно, за да бъде свежа и чиста. Температурата, на която трябва да се държи папагалът, не трябва да бъде прекалено студена или прекалено топла, затова може би най-добрият диапазон на температура е около 17 до 21-2 градуса. Много важна стъпка е да обръщате много внимание на вашия папагал, да може да се забавлява постоянно, да бъде по-дълго време изкаран от клетката и да си играе с вас, за да не мисли за скубането на перца и за да не бъде стресиран. Вниманието му трябва да бъде постоянно ангажирано, а един от най-добрите начини за това е когато бъде обучаван. Обучението при папагалите не само стимулира умствената дейност, но също така ангажира тяхното внимание и те се чувстват полезни и щастливи. В общи линии опитайте се да осигурите максимално добър начин на живот на вашия папагал от диетата до неговото обучение. Понякога скубането на пера не може да бъде решено напълно, но може да се поддържа едно добро и здравословно ниво. В случаите, в които папагалчето все пак не спре да се скубе, то поне сме осигурили един добър начин на живот. Със сигурност няма да има губещи при такъв сценарий. В крайна сметка, колкото повече ангажирате вниманието на вашето папагалче с играчки, обучение и прекарване на време извън клетката с вас, толкова по-добре ще се чувства то. А когато се чувства нужно, добре и здраво, то намаляват и причините и времето за скубане на перца. Тези съвети могат да помогнат и на хора, чието папагали все пак не се скубят. Това е така, защото ще може да научите неща, които да предотвратят стигането до този проблем. Това са причините и симптомите, които можем да коментираме при поведенческото скубане на пера. Задължително, както казахме в началото обаче, е необходимо да се посети ветеринар. Дори да е единия, дори да е другия случай. Надяваме се да сме ви били полезни и да сте научили нещо ново. Надяваме се и вашите папагалчета да бъдат малко по-здрави и щастливи. Ако имате някакви въпроси към нашето видео, може да ги оставите в коментар. Също така, ако имате предложения за тема за видеа, ще се радваме да оставите също в коментар. Абонирайте се за канала, за да получавате известия за следващите ни видеа. Очаквайте в следващото ни видео всичко свързано с храната на нашите папагали. И не забравяйте да следите нашите видеа, защото много скоро ще разберете за двамата пернати приятели, които се присъединяват към нашето голямо семейство. Това беше всичко от нас, от Роко, от Рио и от мен. И до нови срещи! Чао, чао!